Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Християн Тодоров, а вие гледате рубриката Lifestyle на подкаст Марица. При мен на гости е Атанас Къцов и с него ще си поговорим за вярата и за това как младите хора трябва да вървим напред с нея. Пожелавам ви приятно гледане и много усмивки! Много ми е приятно, че е прие нашата покана и си при нас на гости. Също благодаря за поканата. Нашето интервю сега ще бъде малко по-различно и ще си поговорим за истинските неща, които вълнуват младите хора и социалните мрежи. Uh -huh. Ти, между другото, да си доста активен в TikTok. Доста активен, чак не бих казал от време на време. Така. А, доста. Нещо, как, как се казва, сега на модерен език ще ми кажеш, как, когато те махнат от TikTok и ти скрият профил. Да Премахват от ТикТок. На английски бамвата. Да, бамвата. Бамвата, да. да. Вече 4-5 а... профила ми бамна. Защо те бамват? Как? Защо? Ами защото аз. Това са мои разсъждения. Аз никога няма как да знам защо точно съм бамна, нали? Аз предполагам, че защото засягам така доста хора, тъй като много хора ме обвиняват в това, че аз ги съдя. Аз не съдя, аз просто а, порицавам, аз просто констатирам нещата как са спрямо моите възгледи. Те го приемат лично. Не знам защо. Даже имах случаи на някакви така наречени бифове, нали, спречкване между а, хора от, в социалните мрежи, по-специално TikTok, за което аз не намирах логиката, и като а, много и от коментарите бяха а, обиждаха ги, нали, хора, които ми симпатизират, обиждаха тях. Аз а, винаги съм им казал, аз нямам нищо против тия хора. Никога не е било лично. Аз порицавам дадени постъпки, които аз мятам за неморални, некоректни. Те имат същото право да го направят с мен, тъй като ние не сме идеални, ние винаги грешим, а, но аз никога не съм смятал, че е тъпо да излезнеш и да се извиниш, според мен това е достойното нещо, когато разбереш грешката си да излезеш и да се извиниш, а не да се омазваш още повече в глупости, да кажем. <laughs> Ам, сега в ТикТок между тези хора все още най-вероятно са в ареста. Излезе нов видео с Пловдив. <ръпост> да, да, <ръпост> да. да <ръпост> Какво да, да. мислиш за такива хора, които се опитват да станат по този начин из... известни? Нашите зрители най-вероятно знаят, че ти си от известно семейство, все пак майка ти е доста популярна в България. Ами да, аз а... не обичам да асоциирам себе си с, с моите родители и с това, което те са постигнали. Евола им правя а, и се радвам за техните успехи, но далеч а... не, не, не бих желал да са. Самоопределям от тяхните постижения в живота. А, относно, относно това, хората, какво са готови да направят, за да бъдат известни. Значи, хората, според мен, са готови да покажат простотията си. Да покажат слабостта. Защото простотията идва от липсата на знание как да се справим с даден проблем. А това е провокирано, това е, всъщност е проявление на нашата слабост да се справим с този проблем. Хората нямат достатъчно опит и знания, за да знаят как да направят нещо деликатно, културно което да бъде харесано. И за това, в стремежа си да а, запълнят техните комплекси, тъй като нашите комплекси, всъщност, са проявление на нашите желания и нужди, а, те решават да правят каквото просто могат. Разбира се, не могат някои, а, нали, да не конкретизирам, аз а, също смятам, че Постъпката беше много глупава. Според мен, постъпката беше доста недообмислена. Аз съм далече от мисълта, че тия хора умишлено са искали това момче да го изложат или наистина са осъзнавали какво ще стане. Защото предполагам всички си мислят, че те ако знаеха всъщност какви ще са последствията, нямаше да го направят това нещо. Далеч съм от мисълта, че това са най-лошите хора на света. Просто смятам, че те са проявили простотията си и не са обмислили всъщност дадения е момент как би повлиял. Именно точно това правим ние, когато се стараем да огаждаме на обществото. Тъй като модата, какво е модата. Това е едно движение, което а, се характеризира от обществото, от мнозинството. Нещо възприето за готино. Всъщност, а, ако 100 човека дойдат и ти кажат, че една ябълка е зелена, пак тя е червена, тя не е зелена. Uh -huh. Червена си остава. Просто а, различна представа за реалността. Или по-точно живееш в твоята иллюзия. Не живееш в реалността, защото реалността е една. А, твоята реалност каква е? В какво вярваш ти? О, в какво вярвам аз? Аз съм Божий последовател, аз съм последовател на, на Сина Божий на Исус. Ако говорим да. за религия, в това нещо да. вярвам аз. А ти, защото вече почна да се Аз също много вярвам. Обаче, аз не хора не. Може ли цър, да прекъсна. Няма много и малко вярваш. Има да. вярващ и невярващ. Ако а, истината е 100%, тя би следвало да не подлежи на критика а, и да не бъде опровергана. Тя би следвало да бъде 100%. Така че или е истина, или не. Или вярваш, или не вярваш. 99% от истината не е истина, просто е лъжа. А какво мислиш за това, че се продават свещи в църквите? Че се продават свещи в църквите? Ами, виж какво. Съгласен съм до толкова, доколкото това нещо би помогнало като, а, като колектив да помогнем ние за самото поддържане на тази църква, като Божий дом. Значи, а, по принцип, църквата, като Божий дом, аз я уважавам. Но църквата като институция, далеч не. Ние всички сме свидетели а, в социалните мрежи а, за какво стана въпрос, за гей скандалите в църквата и тем подобни неща, които всъщност карат хората да си мислят, добре, да е попа в църквата, е хомосексуалист, значи няма Господ. Чакай малко. Попа също е човек, а ние всички сме грешни. Защо трябва да съдим за Господ по някой друг човек? Така е. Да. И не смятам, че а, толкова. А, Материалистично трябва да, да гледа, защото и скъпите коли сме виждали на, на попове, на пастори, всичките проявления там. Така че, а, мисля, че а, човек не е нужно да има църква, която да ходи, за да има Господ. Господ е в сърцето и това е един индивидуален избор, който ти сам трябва да направиш, за да приемеш светия дух в душата си, за да приемеш Исус като свой спасител, който на третия ден е възкръснал и бащата като твой създател. Uh, радвам се, че ме прекъсна, защото точно това тръгна да ти обяснявам, но всъщност ти го казвам по много по-добър начин. Uh, какво ти е дала на теб вярата и кога започна да вярваш от самото началото? Това е до някаква степен и възпитание според мен, но... Не, аз не смятам така. Аз не смятам, че е възпитание, защото аз съм бил възпитаван да съм християнин, но не съм бил християнин. Uh, в детството си аз съм си мислил, че съм християнин, но този да си християнин... Uh, или Божий последовател, то етимологично трябва да означава нещо тая дума. И ако ти си християнин, следователно трябва да вярваш в нещата, които, а, са, което е Божието Слово. А Божието Слово е написано в Библията. Ти когато не знаеш какво пише Библията, елементарно, а, нали, елементарната идеология на, самата, на, самото учение, бих казал, а не религия, да религия думата много не ми допада, но я използвам разговорно, за да има разбирателство. Когато ти не си наясно с тези неща, няма как да се самоопределиш като християнин. Защото това противоречи на български език, който си говоря. Значи ти говориш някакъв друг език. На патагонски си говориш китайски. Значи хората много обичат да имат собствени определения за думата. Само, че ако искаме да говорим на един език, трябва да се образяваме с етимологията на същност на думата, която е написана на български такова речник. ти казваш за Библията. какво мислиш за хората, които всъщност са с малко по-различни от нормалните неща, прено казва за хомосексуалността? Бога живее ли в тези хора? разбира се, толерирам такива хора до момента в който а, те не искат да наложат свободията си върху нас. Значи ти си свободен до момента в който не опитваш да наложи собствената свобода върху друг човек. Ти имаш авторитет в момента в който не наложиш авторитета си. Защото ако се наложи ти да наложиш този твой авторитет, явно не си имал достатъчно авторитет. Ако имаш авторитет, ще бъде некомпрометиран, той ще бъде истина, той ще бъде фактологически и няма да има нужда от неговото налагане. Затова а, аз имам много приятели, мои лични верни приятели, които са били много повече машкари, отколкото хетеросексуални приятели. Нали? гейове, които всъщност са ми вършили работа в живота, които не натрапват своите желания на мен. Не се опитват да ме обременяват с техните желания и нужди. Аз нямам против. Да ходят да се думкат където си искат. Това си е тяхно право. Така е. Това си е тяхно право. Кой съм аз, че да му отнем това право? Господ ни е дал свободна воля. Кой съм аз, че да отнем свободната воля на някой? Може да правиш каквото си искаш. Но до момента, в който ти не решиш да налагаш това нещо върху някой друг да се образя с това нещо. Тоест, ти не си против гей парадите в София? Против гей парадите съм, да. Не смятам, че има нужда от популяризиране на това нещо. В предвид в моите вярвания и в предвид това, че Господ ми казва, че това не е правилно. Не смятам, че трябва да има гей паради. Всеки може да бъде гей. Окей, бъди си гей. У вас. Има рима, между другото. Окей. Окей, сега Добре. може да бъдеш гей, но бъди си гей вкъщи, бъди си гей сред твоите приятели и, и го показвай колкото си искаш, стигай на тях да ни им пречи. Защо трябва да обременяваме малките деца, които всъщност не знаят кое е правилно и неправилно? Нали? Ние всичките ни знаем а, до, на до напълна степен кое е правилно и неправилно и а, имаме целият жизнен път за да се учим. Защо ти трябва да обременяваш малко дете, което няма възможността да разсъждава правилно, за да може да си направи изводи? Ти на Запад, предполагам, професията, професията ти го изисква, следиш ли какво става на Запад, човек? Да, следи. Това, това, е нещо страшно. Аз преди 5 години бях в Америка, въобще не беше така. Сега в момента е станало страшно. Сега драг шоу, не знам си какво си, образоват малки деца на 7 годишна възраст, какво е еди какво си и защо трябва да бъдем еди какво си и защо това е смелост. Ама има разлика между смелостта и простотията обаче. Защото а, да скочиш от скала, а, смел ли си или си прос? Нали? И не смятам, че всеки. То детето като си порасне да си прави а, житейския избор, какъв ще бъде. Но ти не си никой, за да му налагаш дадено мислене и това нещо да се превръща точно в мода. Защото глупаците се водят по модата. А нашата цел е да помагаме. Ако ние сме силни, ще помогнем на глупаците. Защото всеки има дадени качества. Ти си по-образован от мен политически, да кажем, аз може да бъда, да бъда по-образован от теб в а, техническите науки. Всеки може да даде на другия нещо. Аз в едната сфера съм по-слаб от теб, ти от другата си по-слаб от мен. Можем да помогнем да си помогнем заедно, за да бъдем по-силни. И затова смятам, че ние трябва да си помагаме и на хората, които не знаят да им казваме всъщност а, истината. Тя верно е а, субективна истината но а, аз като Божий последовател бих казал, че истината е в Библията. А, кой за теб е глупака? Глупака? Да. Глупак е този, който а, няма допир до знанието, до информацията и знание, като кажем знание, не говорим само за училищното знание. Знание е всеки един, а, всеки един преживян момент. Опит, знание и който няма а, възможността да обработи а, това знание, защото пък му липсва и опит от грешките. Този е глупакът. А ние всички до дадена степен сме глупаци. Ние можем да се опишем като глупаци и като умни. Но а, те са много абстрактни понятия, защото представи си, сложим тук нулата. Тук минус безкрайност, тук плюс безкрайност. Плюс безкрайност и минус безкрайност ги заместваме с глупак и с умен. Можеш да опишеш а, глупака с а, минус 2 умен, което ще е плюс две умен. Разбираш ли? Не знам дали хващаш флойка. Да, хващам, да. Можеш да опишеш и двете състояния с дадена цифричка, така да кажем. Така че глупак, глупак е един идеал. Няма, няма пълен глупак. Има по-глупав и по-малко глупав. Същност, колкото а, повече а, си имал а, възможност да, да преживееш, колкото повече неща си научил и осмислил, защото ти ако си назубрил някакви глупости, а, пъл, те не могат да ти влезат от пол полза в живота. Ти трябва да си ги осмислил да си ги осъзнал. Тогава ставаш. По-малко глупав или по-умен. С какво виждането на младите хора се променят в времената. Тоест, преди 10 години май ние не сме същите хора. С разбирането, което сме имали, с морала, което сме имали. Ами, преди 10 години, но като а, епоха ли ми говориш или като а, хора в а, личностно психологично израстване. Като психологично, просто. О, като психологично израстване. Ами, а ако не се бъркам да не изглеждам тъпо, пирамидата на Мас, Масло ли беше, това нещо съм го учил доста отдавна, която описва първобитните наши нужди и периода на развитие на, на човека. Първо, нашите приоритети са провокирани от нашите физиологични потребности, които, да не ги споменаваме всичките, и а, след това вече на база на, на опита, на база на пак си повтарям то банално, ама то живота се върти около това нещо, на база на опита и на знанието, а, ние започваме да виждаме малко по-бистро, малко по-бистро, малко по-бистро. <къкък> Колко повече ни се избистре виждането, така ни се и променя възгледа а, и желанията. Всъщност аз не смятам, че човек се променя, смятам, че човек променя начина на действие според ситуацията. Ти си същия човек, който си бил преди 10 години, но сега действаш по-различно заради знанията и опита, който имаш. Какво не ти харесва в сегашните момичета? В сегашните момичета. Ще <сък> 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 имаш няколко такива видеа, които са. Какво <сък> да ми харесва? Какво да ми харесва, бе, човек? Та ужас работа е? Не искам да звуча твърде критично, но все пак. Пак казвам, всеки има право на избор, всеки може да прави каквото си иска, да мисли каквото си иска, да изразя каквото си иска. Но определено проблема е голям поради факта, че а, те са жертва на световната манипулация. Те са жертва на изкривения феминизъм в момента. Защото това не е феминизъм. Феминизъм се бори за равенство между мъжи и жената в обществото. Това не е равенство между мъже и жената в обществото. ЛГБТQ не, не стои зад равенство на, на а, всички сексуалности. Те стоят зад издигане на пеедестал на тези слоеве от обществото. А издигането на педестал, според мен е грях. И според Библията е грях. Идолизирането е грях. Значи няма как ти да искаш а, някой да бъде издиган на педестал и да ми говориш за равенство. Това не е равенство. Не ми харесва това нещо, че а, масово хората ги е страх да мислят. Тях ги е страх от COVID. Не ги е страх от това, че са глупави. Не ги е страх от това, че живеят в иллюзия. Говорят ми за Моя и Твоя истина. Какво значи Моя и Твоя истина. Истината е една. И ако моята и твоята истина се различават от всеобщата истина, значи имаме моя и твоя иллюзия, а не моя и твоя истина. И така хората, когато а, нямат желание да се образоват, стават жертва на масовата манипулация, която е затъпяване на народа. Много а, велики владетели, а, философи са казали, че на управляващите им трябват глупави хора, а, които ги е страх да мислят, защото са лесно манипулируеми. Лесно мога да изманипулираш някой човек. Аз не и в манипулацията като явление, това е друга тема. Но, но за да се разберем, така ще го кажа, лесно можеш да накараш някой да играе по твоята свирка, когато той всъщност не знае, че го прави. Той, когато не осъзнава, че плюсовете са за теб, а той ще извлече негативи, той е склонен да направи това нещо, което ти примамливо си му казал, че евентуално ще го благодетелства. И това са днешните момичета в днешно време. Те си мислят, че заслужават повече от това, което дават. Но в света цари равновесие. Ти няма как. Закон за пазване на енергията гласи, че енергия не изчезва или а, не се печели. Тя просто преминава от една форма в друга, което автоматично означава, че тук цари равенството. Ти за да получиш, трябва да дадеш. Много банално, но това е истината. И който не го знае, да си отвори учебника по физика от не знам си кой клас или интернет има, проверете. А, вижте, реално е така. Няма как да получиш без да дадеш. И вече тук. Uh, uh, стигаме до въпроса, кой какво е готов да даде, за да получи, а в днешно време те са готови да дадат себе си, душата си, да продадат душата си, за да получат нещо, което е временно. Но какъв смисъл има в това, ти да продадеш душата си и uh, някои хора ще ме uh, наречат екстремист, но то всъщност е така, някой, uh, ако седнете да се замислите, малко по-трезно ще стигнете до същия извод, когато uh, ти всъщност започнеш да играеш по свирката на дявола, Uh, започнеш да губиш себе си като субект и се превръщаш в един обект на манипулация от uh, обществото и матрицата, ти просто губиш своята себестойност, защото получ... единствените блага, които ти получаваш, са материални, а всичко материално е временно. А щом е временно, то е безсмислено. Няма смисъл. Ти ще вземеш и една кола, ако знаеш, че в момента, в който грабнеш ключовете, тя ще се чупи. Няма да си я вземеш. Ще бъде безсмислено за теб. А какво са нашите 100 години? Ние даже нямаме среден живот 100 години. Какво са 100 години в линията на времето? По-малко от мига, в който ти си взел ключовете и когато се е счупила. И какъв смисъл може да отдадем на тези неща, които ни се случват сега? Верно е. Ние всички сме слаби. И ние всички а, се поддаваме на тези неща. Но смятам, че целта на човек трябва да бъде да търси истината, да търси любовта. Други е въпрос какво е любов. Ако ми го зададеш, мога да, мога да споделя моите виждания за любовта. Малко по-накрая. По-накрая ли? Добре, ще си говорим тогава после за него. А, и от там нататъка да почнеш да мислиш, всъщност, струва ли си отделянето на твоята енергия за тези глупави неща? А, кои са трите най-важни? То не знам, може би, закона в твоя живот, така да се изразя, които си следвал към пътя на изграждането на. Човекът в теб. Трите най-важни, не бих казал, че са. Три, най-вече се старая да мисля. Дори да, съм, а, дори да съм в грешка, старая се да мисля. Много важно нещо. Хора, винаги се старайте да бъдете себекритични. Не знам на коя от трите камери да гледам. Старайте се да бъдете възможно най-себекритични и поставете всичко под въпрос. Защото когато си себекритичен, имаш много по-голям шанс да стигнеш до истината и да намериш себе си. Че аз мятам, че първо трябва да намериш Господи, тогава да намериш себе си и чак тогава да намериш околните. Някои хора стремат просто да намерят околните и просто да намерят себе си. Това няма как да се случи. А, и на първо място а, да мислиш, да търсиш и да, да, да не те е страх, а да живееш в любов, а не в страх. Защото когато те е страх. А, да, да, изхъбиш малко енергия, да седнеш да понучиш нещо, да седнеш да прочетеш нещо. Някои хора ги боли, имам чувство, че ако отмързил ги болеше, да са, до сега са умрели, разбираш ли? Чакахме да останем 10% от... А, да не са, пише и себе си много умен, щеше ще да намалее популацията драстично. Защото може и мен да, да, да ме заболи чак толкова. Но смятам, че това е много голяма грешка. Хората да не мислят, да не се интересуват, да си е, хабят времето в е, ТикТок. Верно, аз имам много простачки видеа в ТикТок, съм качал и от петте ми профила, които съм качал, е, с цел, нали, развлечение. Не можем винаги да сме сериозни. Аз смятам, че единственото положително качество на щастието е почивка. Защото щастието те вкарва в комфорт зоната когато си в комфорт зоната, ти се чувстваш добре и не чувстваш, че трябва да подобриш нещо. И единствената му градивна характеристика е почивката, защото ние няма как постоянно да надграждаме, да надграждаме. Колата като извърши бензина трябва да изсипеш и ние, и ние имаме нужда от а, почивка. Докато смятам, че страданието е градивно. Страданието е градивният фактор в нашия живот. Някой ще каже, е, не, аз като а, спечела нещо и съм мотивирам да направя нещо повече. Е не, приятелно не се мотивираш да направиш нещо повече, защото си щастлив, а от страха, че това нещо е временно и ще го изгубиш. И искаш пак да го получиш. От това нещо, от страданието, че ти, всъщност, може да изгубиш това нещо и повече да не се повтори. Това нещо ще мотивира ти да, да вървиш напред. А до този момент, кое е най-ценното, което си изгубил? Защото всички губим нещо. най ценното което съм изгубил. Мога да най-ценното нещо, което съм спечелил. Именно, именно а, факта, че а, приех съзнателно а, Исус като Свой Спасител а, и оттам нататъка започнах да се интересувам от истината. Какво е истина? И защо, защо е истината? Логически да си обясна тези неща. Губил. Ние постоянно губим неща. Най-важното да не изгубиш душата си. Смятам, че още не съм е изгубил така, че не бих казал, че има нещо, което а, съм изгубил и а, това е а, края на моя житейски път. Смятам, че най-важното е да не губиш пътя, който да те. А, нали, Той може да е много дълъг, може да не си стигнал целта си. Въпросът е да знаеш правилния път, по който да вървиш, да знаеш на къде да хабиш времето и ресурсите, а, пъти по който да вървиш и да стигнеш до тази истина. Откъде се поражда злобата и омразата от човека? От непознаването на Господ. Господ ни учи на любов, дявол ни учи на омраза. Любовта е свързана с знание, предимно. Така че, за да стигнеш а, до нея, трябва да се научиш. Когато си а, глупак, а, да не кажа мразиш, то пак е, омразата е идеал. Ние никога не мразим, истински. Просто а, слабостта ни ни кара да изпитваме а, как да го навеча? Да сме гневни. Но ако си достатъчно а, ако, си, ако достатъчно добре познаваш човека от среща и знаеш причините за неговото държание, които най-вероятно са провокирани от някакви негови травми, защото ние всички действаме според слабостта си, ти няма да бъдеш гневен. Защото ще разбираш напълно причините, които са накарали този човек да действа така. Значи, стигаме до извода, че непознаването на човек или на някакво явление ни кара ние да се чувстваме зле от дадена ситуация. И неудовлетворени. Кой е компромиса, който ти не би направил със себе си или въобще с близките си хора? О! Компромиси винаги правим. А, всякакви обстоятелства ни изненадват и ние винаги правим компромиси. Аз а, много пъти а, мога да ти дам а, пример. Примерно с моята приятелка, която страшно много обичам. А, винаги съм си мислил, че тези дребни женски фасони аз никога няма да ги търпя. В момента ги търпя! Разбираш ли? Просто, когато видиш отсреща истински човек и а, това, че си заслужава, ти би бил склонен да пренебрегнеш неща, които преди това си си мислил, че няма да пренебрегнеш. Пак стигаме до факта, че явно не си познавал себе си достатъчно. В какво намираш любовта? Ако започне да си говорим за любов, били първо ти ми споделил какво за теб е любовта. Ами, за мен любовта е. Тет, любовта е, може да има любов между родители, между приятели. Между близки хора и може би върху. В, в... Какво се изразява тази любов? Как може да има? какво се изразява? Какво е любовта? Любовта, какво е? Любовта в любов за мен е чувство. Чувство, което изпитваш към дадено нещо. Uh -huh, uh -huh или към човек. Да. Може би това. Това ли? Веднага да опровергавам. Е, това ли е? То, няма, това ли е ни, това ли е? Ти така смяташ. Добре. Веднага, веднага, ще ти кажа защо аз смятам, че не си прав. А, защото, когато говорим за чувства, първо трябва да замислим от какво са провокирани нашите чувства. От нашите нужди. А, нашите нужди, бихме казали, че са провокирани от нашата слабост, ние да се справяме с дадените а, обстоятелства, така да кажем. И а, не, любовта би следвало да бъде идеал Любовта би следвало да бъде а, Истинска и 100% и най-вече чиста Когато говорим за слабост Няма как да говорим за чисто, защото а, Слабостите и Нашите нужди Пък са проявления на нашия егоизъм И няма как да говорим за любов и за егоизъм едновременно Защото егоизма е точно обратното на любовта Егоизма е събичността Егоизма е всичко насочено към аза, към себе си, когато ти имаш а, желания те са насочени към аза. Желаеш нещо за мен, за аз, за себе си. И де-факто, когато а, чувствата са провокирани от нашите нужди и нашите желания и нашите приоритети, те няма как да бъдат любов. Защото любовта не е това. Това са чувствата, това е егоизма, но това не е любов. Някои хора казват а, връзка между двама хора. Не, нашите връзки се градят на егоизма. Значи много хора има много странно, като им го кажа това нещо. Нашите връзки да градят на егоизма. Защото дори приятелските връзки. Ти си приятел с а, Драганчо, защото Драганчо ти осигурява приятна компания, защото мога да научиш нещо от Драганчо, защото Драганчо запълва а, свободното ти време, самотата в теб. Драганчо най-вероятно запълва а, някаква част от теб, която ти искаш да постигнеш. Но всички тези запълвания, ти си с Драганчо приятел, защото искаш, защото те облагодетелства. А това всичко е насочено към аза. И приятелството няма как. А, а, връзките, взаимовръзките няма как да се градят на любовта. Те се градят на егоизма, те се градят на а, взаимоизгодата. Връзка каквато и да било. А, приятелска с гаджето ти с това. Не е срамно. Ние го възприемаме като срамно. Просто смятам, че това е най-голямата лъжа в която живеем в днешно време. Че връзките се градят на любовта. Не, това не е любов. Любовта, ще съгласиш с мен ако ти кажа, че любовта е да даваш без да очакваш нещо в замяна. Така е. Съгласен си с мен? Напълно. Аз също да. Окей. Okay. Това нещо се казва алтруизъм. Като понятие. Това е алтруизъм. Той е антагониста на егоизма. Да дадеш нещо, без да очакваш нещо в замяна. Следващият въпрос е, добре, как да дадем нещо, без да очакваме нещо в замяна? Възможно ли е това нещо? А, защото ако се замислиш, ако ти отидеш на улицата и дадеш на някой бездомен човек или на някой просяк 5 лева, и той не ти даде 5 лева, и не ти даде нищо, и ти си тръгваш и си мислиш, аз съм много добър човек, аз не получих нищо, дадох 5 лева. Но това не е така. Защото ти автоматично получаваш вътрешно удовлетворение, което явно е равно на 5 лева, които си дал на просека. Вътрешното удовлетворение, удовлетворение е също нещо, което ти получаваш. И също движител, който те кара ти да действаш по даден начин. Затова това не би следвало да бъде алтруизъм. Алтруизъмът е перфектен, нали? И много време съм се чудил, добре да е как да стигнем до този алтруизъм, ако това е любовта. И а, разбрах, че любовта е състояние. Ние имаме свободна воля, която може да бъде акт на любов, но ако имаш яйца и брашно, нямаш палачинка. Така е да. Така че, как да достигнем това състояние? И след а, дългото ми мислене. Аз се сетих, че идеалният пример е стоял винаги пред очите ми. И го пише Библията. Саможертвата на Исус на кръста. Нали, Бог изпраща а, своя Син, който всъщност е и той, защото Бог е святата Троица. Нали, баща, Син и Свети Дух в едно идеално единство. А, те са едно и също нещо в три проявления. Така че Бог изпраща своя собствен син най-милото му, нещо, което а, нали, обича. А, и а, всъщност и той е и сам Той. Той е и Господ. За да умре на кръста за нашите грехове, за изкуплението на нашите грехове. Това е цялата идея на християнството. Много хора си мислят, че за да отидат в рая, трябва да правят добри дела и да са добри хора, което абсолютно не е вярно и е в разрез с цялата философия на християнството. Философията на християнството е това да приемеш саможертвата и това, че Господ е любов. Защото също съсетих децата от Библията, Господ е любов. Си викам, добре, как Господ е любов? Ето как. Когато ти умреш, тогава губиш всичко и не получаваш нищо. Когато стигнеш до а, тази ментална осъзнатост и готовност да направиш това нещо в името на нещо друго, тогава ти ще изгубиш всичко и няма да получиш нищо. И се оказва, че саможертвата е единствения начин за проявление на алтруизма. Или аз не съм се сетил за друг. Ако ти се сещаш, мога да подсетиме. Ще ти бъда много благодарен. Но изводът, който съм стигнал, аз е определено е, че само чрез саможертвата можем и само чрез Господ, защото Той е любов, защото Той е, а, а, той е философията, Той е Словото, Той е начина, само чрез Него, защото Той е и самата саможертва, само чрез Него можем да постигнем любовта. Хората искат просто е така с штрак на пръста и, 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 да постигнем любовта. Добре, бе, хора, това е идеала, бе, това е най-ценното, най това е най-вишето нещо, бе. Аз не съм намерил любовта в живота си. И Ти си тапак или глупачка, или нещо е такова, Елементар, елементарно мислене. Може ли най-висшето нещо на, на, на тая Вселена, ти да искаш с штракане на пръст да го постигнеш? Ме, няма как да стане, то е нелогично. Нелогично, ама хората вярват, хората вярват, че това нещо е така. Штракаме с пръси, срещнал а, нашия човек някаква дрисла, много я обичам, много я обичам. Братле, ще му извиняваш. Може да имаш чувства към нея, може да си загрижен е, е, за нея, може да имаш проявления на частичен алтруизъм към нея, но когато говорим за истина, това е истината и написана е в Библията. Аз, е, е, знаеш много винаги съм харесвал е, е, главната идея на, на будизма, която е, е това, че най-страшното префразирам, нали, не съм и запознат до толкова, но главната идея че, е, че най-страшното нещо е да си прос. казвам го много образно, нали. От незнанието, незнанието поражда страдания. И затова страданието е градивно и се получава знания. Да. А, но там я няма саможертвата. Защото а, силата е точно това. Ти да загърбиш егото, защото силата е сила когато е контролирана. Когато не се отдаваш на изкушения. Когато си готов да загърбиш желанията и нуждите и тогава си силен. Именно. Саможертвата губиш всичко. Готовност ти да поемеш куршум в името на Господ, в името на, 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 на доброто. А Това ти били е би го поел куршума? Ами били го поел. А, ще ти кажа нещо. Теорията на вероятностите в математиката казва така: вероятност едно не съществува. Демек 100% вероятност не съществува, което означава, че аз няма как да знам дали бих и да не бих. Много ми се иска. Мисля, много ми се иска, но аз съм себе критичен към себе си. Може да излезна мухлю. Разбираш ли? В, в, в крайния момент. Наистина ми се иска и наистина аз вярвам, че бих го направил, но не знам дали бих го направил. Затова, ако говорим за Господ, аз по-скоро бих ти казал, познавам Господ, отколкото вярвам в Господ. Защото вярата е свързва малко със съмнение. Вярата със съмнение. Вярата, вярвам, че нещо е така. Де факто, ти не си убеден, че това е така. Да. Аз познавам Господ, защото съм, защото Господ а, се явява, чрез своите проявления на, на доброто и аз съм виждал проявление на доброто ние всички ги виждаме, дали ги осъзнаваме е друг въпрос. Защото го замислиш а, днеска за колко неща можеш да кажеш благодаря или благодарен съм по-точно, защото благодаря идва от благодарявам. Благодаря можеш да кажеш всъщност, когато ти дариш благо. А да си благодарен, кога си благодарен? Кога мислиш, че си благодарен? Добре, ами... Аз винаги съм благодарен. За всичко да, хората. Да си благодарен. За кое? Дай ми пример. Например, мога да бъда благодарен, ако в момента ми сипиш вода. Да, ако го, ти сипа вода. Защо? Ми, защото съм... <съправда> Малек, ти май трябва да станеш на моята място. <съправда> ако ти ми кажеш а, много, много профано, но ние много в ежедневието го използваме. Един елементарен комплимент. Много си хубав или много си хубава. От среща казва благодаря. Чакай малко, ти си лично не си ми помогнал, аз да съм хубав. Мога да кажеш, да, знам. И това най-логично нещо, което трябва да кажеш. Да, знам, хубав съм. Да, но аз знам, ако да е с водата. Значи, ако аз ще, аз мога да умирам. И да ми е... Аз ще се съглася с теб, че ако ти на нея вода може да бъдеш благодарен, но аз те попитах защо. И да си имам да защо. До извода, защо? Защо? да. Защото ако ми кажеш много си хубав, а, аз няма ти кажа благодаря, защото а, ти си нищо не си ми помогнал аз да бъда хубав. Аз съм си хубав. Ти констатираш. Мога да ти кажа благодаря за това, че си се опитал да ме накараш да се почувствам добре. А аз не съм го заслужил. Благ... може да бъдеш благодарен, когато а, не си заслужил, когато шефът ти плаща, ти си го изработил, няма смисъл, няма логика ти да бъдеш благодарен. Може да си благодарен на Господ, защото ти с нищо не заслужаваш всичко това, което го имаш, но Той от любов, от алтруизъм ти го дава. Ти на Него нищо не му даваш. Той е всевиш, Той е, а, той е всичко, Той е, е абсолютността. И ти си един яс, ние сме ни жалки черви, които сами по себе си нищо не даваме на Него. Така че можеш да бъдеш благодарен единствено за неблагодарността, не всъщност е осъзнаването на незаслужеността. Когато ти си облагодетелстван, а, но в същото време с нищо не си заслужил това нещо. Тогава смятам, че мога да бъдеш благодарен. А ти благодарен ли? Благодарен съм на Господ за всичко, което имам. От колко време сте заедно с твоята приятелка, с твоята любов? О! Uh, не желая да споменам, uh -huh. не желая да коментирам лични неща. Смятам, че личното си е лично. Uh, личното е интимно и uh, това му е красивото на, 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 на самото интимно. Смятам, че uh, нещата, които са между мен и моя партньор в живота, са наши лични неща uh -huh. и не желая да стават достояние до други до, до хора. Те нямат работа да ги знаят тия неща. А трудно ли намери човека до себе? си? Бих казал да, бих казал, че. Uh, съм щастлив и благодарен на Господ, че ми е спатил, защото а, нали винаги има древни скандалчета, винаги има древни караници за някакви глупости. Дали аз съм виновен дали тя е виновна, това го изключваме. Но генерално а, аз смятам, за момента така смятам, времето ще покаже, че съм намерил човека а, с характеристиките, когото съм търсил. И а, съм благодарен на Господ, че е точно тя. Беше ми трудно, защото, както ти казах, повечето са жертва на масовата манипулация, изопаченото мислене, а, егоцентричното мислене. И а, една връзка няма как да бъде връзка, ако жената не си знае мястото. Колкото и кофти да ви звучи, жената трябва да си знае мястото. Жената трябва да знае, че е. Еди къде си? Айде да не казвам под мъжа. Еди къде си, ве? Имаш тези и тези задължения, които трябва да изпълняваш. Трябва да се държиш по такъв и такъв начин. Аз от своя страна имам тези и тези задължения, които трябва да изпълнявам и трябва да се държа по такъв начин. Но не може. В днешно време това феминизиране на, на мъжа и умъжествяване на жената е толкова грешно. На, на жената природата е да бъде слаба, да бъде закрилена, да бъде нежна, да бъде женствена. Не, в нейната природа не е а, тя да бъде отговорна, поемаща отговорност и да бъде, да бъде силната. Защото в една връзка, тъй като тя не е перфектна, както казах, тя е създадена от, е, от егоизма и само може да ни помогне да стигнем до отруизма, защото в крайна сметка, егоизма колкото е болест, толкова е благословие, защото ако нямаше егоизъм, нямаше какво да се оттърваваме. Те затова е концепцията и ниян, за всяко добро има и зло. Така че а, смятам, че жената по природа е създадена да бъде. Ам, по-подчинена, но не го казвам в а, грубия и арогантния смисъл на думата, а мъжа по-отговорен да го кажем. В днешно време какво забелязваме? В днешно време забелязваме жени, които се мислят за мъж, жени, които искат да командорят мъжа си. Добре, а, да предположим, че кои са трите типа а, връзки, които се случват в днешно време. В днешно време са много, но генералните типове връзки. Когато а, мъжа е глава на семейството, а, жената. Пак да кажем си знае място, нали, не искам да казвам под мъжа, защото аз а, уважавам безкрайно жените в крайна сметка жена ме е създала. А, и а, втория тип, когато мъжа и жената са на равни позиции. И третия тип, когато жената е отгоре, а мъжа отдолу. Първият тип, тенденциално е сполучлив, ако фактически е такъв. Вторият тип, когато са наравно. Два остри камъка не ме е бръшна Единият трябва да е тъп. Няма как, за да се получи баланса, няма как да се случи просто и тези връзки просто не издържат, те много бързо приключват. Какво случва в третия, а, третия вариант? Значи имаме една жена, която командори, която нейната природа е тя да бъде по-слабата, тя иска да се почувства слаба. В крайна сметка, знаеш че ние всички искаме да се почувстваме слаби. Защото силата е свързана с отговорност, а ние се стремим да махнем колкото се може повече отговорност от себе си. Ние в крайна сметка всички се стремим да бъдем до една или друга степен слаби, защото това ни поставя в по-комфортна позиция. А, жените са по-склонни от нас. Следователно, тази жена поема отговорност, поема отговорност, поема отговорност. Обаче а, стигаме до един момент, в който отговорността почва да ни натежава. Тя не е създадена за тази отговорност. И какво правим? Тя иска да се почувства слаба, иска да се почувства жена. Знаеш какво прави? Объркана е. Знаеш е объркана? Защото някой друг и бърка. <laughs> Къде? Отива... <laughs> Къде и бърка? <laughs> мозъка сигурно, не знам. Не знам. Знам и вероятно в мозъка. <laughs> и, а, отива да го търси това нещо, което не го получава в къщи, някъде другаде. Това не е ли при мъжете? При мъжете? При мъжете също а, търсим а, нещо, което а, не го получаваме някъде другаде. Но нали, сега в момента говорихме за, за типа връзки. Uh -huh. Това би било отделен въпрос. Но в момента говорим за типа връзки. И аз нали, ти обяснявам в момента защо тази връзка не би била сполучлива. Защото жената иска стабилен мъж, отговорен до себе си. И тя ще го търси. Може да не го е намерила, може да е с мухлюто за втечение на обстоятелствата. Най-вероятно си бил а, а, втори избор. Нали? Тя е искала някой друг, който пък нея ни не е искал. Тя няма на къде се оженила за тебе родила тия там, де чурлига да се разкарват чеветата на няма надясно. И, а, обаче тя ще си го търси този мъж, който да е накар да бъде слабо. Има ли хора до този момент, които не, не са те разбрали какво искаш да кажеш? Там те On daily basis. Значи, постоянно хората мислят за, за фанатик, разбираш ли? си? може да си говоря малко по едно, едно от смисъл, както на четири очи. Ни... На четири очи, на четири очи. Някои хора а, просто а, не искам да казвам, че са глупави. Те за мен не са себекритични. А, за мен е, Айде сега пак да не цитирам грешно, мисля, че най неща е изказването синдрома на глупака е този, който си мисли, че знае всичко. А, когато си мислиш, че знаеш всичко, ти се поставяш граници на себе си. Защото той е очизвадно, очизбодно, че ти не знаеш всичко. Ако знаеш всичко, ще, ще си Господ. Ти не си Господ. Ти си един мизерен човек тук. Както сме всички ние. Така че няма как си мислиш, че знаеш всичко. И в момента, в който... А, случва ми се и да вода разговори, когато хората подценяват не мен. Възможността аз да ги науча на нещо. Аз не подценявам възможността те да ме научат на нещо. Защото аз смятам, че най-големия простак, глупак може да ти каже нещо, един съвет, който той просто да го научи на Исус и да не го разбира, но ти да го разбереш и той да ти спаси живота, да ти помогне в живота. Така че смятам, че всеки трябва да бъде отворен към критика и а, а, когато приложим и здравата мисъл, вече става градивно. Хората, а, и съм срещал доста, които не ме разбират, мисля, че те са вглъбени в това, че те знаят всичко, че аз не мога да ги науча на нищо, че аз съм някакъв идиот, а, който просто отчаяно се старае да наложи своите възгледи. В крайна сметка, аз въобще не ме интересува дали някой ще ме разбере. Аз гледам аз да съм спасен. Оттам нататък, ако мога да помогна на някой, много бих се радвал. Но ти а, не можеш да помогнеш на някой, ако той не иска. Това съм стигнал до този до живота, че не мога да помогнеш някой, ако той не желая. Ако той няма желание. Развиш ли? Той, той, е на, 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 пропаста, ти му подаваш ръка, той ти показва среден път, спада и умира като куче. Не пайте им като куче, той е такова. някакво да я знам. Айда, е знал. Ай, да, че обаче. Между другото, един мой приятел, понеже аз също съм вярващ човек и научих много неща в момента от това интервю, uh -huh. той беше ми казал съответния пример. Ако на една скала е Господ, а на другата са твоите родители, понеже аз, страшно много че моите родители, Безвъзможно обаче, такава една любов, а, кой ще избереш? Господ, веднага ти казвам, Господ, с безкрайното мое уважение и любов към родителите, а, за мен те са на второ място след него. Първо е Господ, после са родителите, а, после е човека до мен, след това всички останали. Абсолютно, Господ ще ти кажа защо. Защото а, при една такава ситуация, а, твоя избор няма никакво значение. Те, ако са избрали Господ, те ще бъдат спасени. Ти си никой, че да вземаш такива решения. Само Господ решава кой къде ще стои. И, а, евентуално, ако а, ти избереш. А, а ти защо избираш родителите си? Значи аз смятам, че родител обича детето си повече, отколкото детето си обича родителя. Това наистина го смятам така. А, защото ние децата от към, към родителите сме малко по-егоистично настроени, от малки така сме научени винаги да искаме нещо. Ние а сме се учили като малки да ги манипулираме чрез плач или а, сръдни такива работи. От тогава сме се научили ние да извличаме блага от тях, докато при тях е по-малкото. Uh -huh. Но при един такъв избор не бих се поколебал да избера Господ и да го помоля за прошка на техните грехове, те да бъдат спасени. От тази гледна точка го казвам. Да, аз също избрах Господ и този човек вече се отказва от мен и моите приятелства с него. Така че заето Ами един моят много близък приятел, той се каза, че аз съм побъркан. Той така се изрази, надявам се да гледа и да... Много пъти съм го чувал и аз това нещо, това въобще не ме интересува. Както ти казах, 100 човека до да ми кажат, че червената ебълка зелена. Не е зелена, съжалявам, червена си уста. Кога се разочарова за последно? И за какво беше то? Старая се да, да не да ни възприемам себе си като разочарован, защото пак ти кога си разочарован? Когато а, нещата не се случат а, в реда, в който ти си искал. Обаче ти не знаеш реално какво трябва. Ние си мислим, че знаем какво ни трябва, но всъщност няма как да го знаем това нещо. Ние си мислим, какво ни трябва според нашите желания. Пак те дали са наистина градивни, това го знае само той, и ние нямаме това познание. А, можеш да бъдеш разочарован, пак провокиран от глупостта си, от проявлението Бутъл? на твоето малумие. И старая се да проявявам стоицизъм в такива моменти и да се уча от грешките, грешките си, защото смятам, че всичко, което се случва, трябва да се случва. Много хора ми казват, мамка му да се върне на точно времето, ще се оправят нещата. Само че, драги хора, точно на Байтошо времето е същото време, което е довело до този катарзис на разпадането му, идването на тази демокрация и демокращина и свободия и всичката е, повърня, която се изсипва е в момента. Ако да предположим, че на Байтошо времето се върне на 100% както е било абсолютно същото да стане сега, логически то ще доведе до абсолютно същия момент е, в днешно време. Така че всичко, което се случва, трябва да бъде така. Трябва да бъде така. От, друга, от другата страна обаче, от другата страна, много важно, се случват и нещата, които доизясняват картинката за напред. Така се гради бъдещето. А, и що ме станало, миналите моменти са го довели. Те не са били съвършени. И ние, ние сме в постоянен процес на усъвършенстване. Много хора, добре, що трябва да има гелове? що трябва да има такова? Има ги. Какво да направим? Uh, и uh, тук безпристрастно uh, има варианти или да ги приемем и да живеем щастливо или някой екстремист да се обяви и ай да ни кажем гео да кажем различните хора ся, uh, Да иде екстремист да ги изтрепе всичките и uh, Едно време явно... са го правили. Hmm? Едно време са го правили. Те са ги убивали. Е, да ми, че до скоро uh, тия ISIS, предполагаемите последователи на исляма... Ти били се качил на... Висок, високия стол в парламент. Да не изпадам а, в ситуация, като Бойко Борисов, той за, за какво ни беше казал, че няма да се кандидатира, по-после се беше кандидатирал. А, няма значение. <laughs> така че, а, а, не казвам, не бих, по-скоро нямам за сега намерения. Мечтайте и... Да. Добре. Нали, кратко. <laughs> Шикурно. <laughs> Шикурно <се. laughs> се, е, е. Добре. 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 Добре, но мечтайте и. Мечтайте и не се страхувайте, а, не подценявайте себе си, въпреки това не надценявайте себе си. А, старайте се да търсите истината. Много банално стана в това интервю, това е мое изказване, но наистина смятам, че това е едно от най-важните неща. А, айде да приключим до тук, че каза кратко. Борете се за? Борете се за, за правдата, борете се за истината, борете се за истинските неща в живота. Казвайте най-често. Благодаря. Властта кара хората, да. Много интересно. Тук няма ти отговоря кратко обаче. Добре. Добре. Властта кара хората, да. Властта нищо не кара хората. Хората, властта дава възможност на хората да покажат всъщност кои са те. Власт, пари и слава, проявление на <laughs> главният комплекс така. за малоценност според Фройд, да. бащата на анализата, а тези проявления винаги са а, блазнили човека. И в зависимост от неговата сила да им отстоява, нали се измерва фактическата му сила. Така че а, парите, славата и властта, с нищо не те променят, те просто ти дават възможност да покажеш какъв си. Има една поговорка, а, дай на, на глупака власт и му гледай сира. Хамо отговор. И за края едно пожелание за всички, които ни гледат. А, мога да ви пожелая на първо време да сте живи и здрави, да бъдете здравомислещи хора, винаги да се стараете, да мислите, защото някои хора много се плашат от това нещо. Не е страшно. Не е страшно да седнете да прочетете нещо. Аз далеч не съм най-образованият човек, далеч не съм най- заинтересованият човек, но смятам, че това е пътя и с най-добро пожелание от сърце. Така ви го пожелавам. Живи и здрави! Довиждане! Много ти благодаря, че беше при нас на гости и се надявам, имаше някой въпрос, който ще ти го задава ако следващия път. Uh -huh. Да се видим uh -huh. пак. А, и за мен беше много, много полезен разговор. Благодаря ти, радвам се, че е бил полезен разговор и на вас мога да ви пожелая да сте живи и здрави. На моя съседен и на тебе братленце. Готини пичове сте. Хареса ми, не сте някакви надути пичове, хареса ми отношението. Радвам се, че... Би дошъл пак. Рад... разбира ага, се, би... радвам се, че прекарахме време заедно. Уважаеми дами и господа, вие гледахте рубриката Лайф на подкаст. На подкаст, Мариса, благодаря ви, че